Добре, преминаваме към решението на петата задачка, която се нарича Sum Matrix, която е доста проста задача. Решението е сравнително ясно, но просто искам да ви го покажа, защото тук ще си говорим за списък от списъци, матрица и респективно вложени форцикли. Та, когато си говорим за матрица, обикновено си говорим за нещо, което изглежда така обикновено като квадратче, но не е задължително да е точно квадратче, където имаме редове и респективно имаме и колони. Нали, имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 като редове, 1, 4, 7, 2, 5, 8, 3, 6, 9 като колони. И това нещо в Python е представено като списък и само искам да обърна внимание. Тук whitespace форматинга не е заради синтаксис, а е заради четимост. Важно нещо, понякога използваме whitespace правилата, които са наложени от синтаксиса на Python, за да имаме четимост в нещата, които пишем. Защото това, ако го напиша на един ред, абсолютно нищо няма да се разбере. Да, имам един списък, който представлява моята матрица, където всеки един от елементите на моя списък представлява друг списък, който ефективно е поредният ред на нашата матрица. Това е първия ред, това е втория ред, това е третия ред. И трябва да сумирам всички числа вътре. Как би изглеждало това в Python? Изключително просто решение. Само показвам, тук имам няколко теста отдолу, стандартния цикъл, просто принтият true или false, за да знам дали всичко минава. Така. Какво трябва да направим? Трябва да обходя моята матрица. Ако напиша един for цикъл, нещо по което аз трябва ще обхожа на матрицата, елемент по елемент на първия, на големия списък, това са редовете. Което означава, че аз ще напиша един for цикъл, който обхожда по редовете. И аз съм завъртял един for цикъл и вече в row ще имам списък с редовете. И ако искам да достъпя елементите на тези редове, трябва да направя нов for цикъл, който да ходи елемент по елемент в съответно моите редове. И това нещо да го конкатенирам, да го сумирам в моят резултат. И сега като пусна solution-а, ще получа поредица от трута. Защо? Защото това е като цяло решението на задачата. Изключително удобно е да се обхождат матрици с стандартният for цикъл в Python, защото той обхожда по елементи, което означава, че външният for цикъл ще обхожда по редове, вътрешният for цикъл ще обхожда по елемент на даден ред. Сега, ако искам да направя стандартното обхождане съответно с индекси, това може би ще го видим в някои от следващите задачи и няма да ви го показвам сега, за да може да ви оставя да се помъчите, когато стигнем до тази задача. Вложени for цикли, никакъв проблем в Python, даже за част от задачите са доста по-удобни, защото, както пак знаем, for цикъл в Python обхожда по елементи, а не както стандартно сме свикнали да пишем обикновено в Java и в C++, да обхождаме по индекси. Така че това е решението на петата задачка.